Mi mente. Não, veja. Espera um segundo. É a pessoa. É a camisa que gosta. Não é? Dá a prova. Tchau. Може би сега е момента, леко да ви разнеса, леко да ви разкажа една истинска история. Един мъж, един пич, така да се каже, се прибира с колата си до блока, паркира я пред блока, там на някакво паркинг място и за всеки случай оставя на предното стъкло една бележка, на която пише резервуарът е празен, касетофона го няма, двигателя го откраднаха и си легнал спокоен да спи. А на сутринта, като дошъл при колата, намерил друга бележка до своята, на която пише а гуми тогава за какво са ти? А на вас, за какво е до вечера да скучавате? Елате до 22.10, гледайте Национална телевизия България 24, разбираш ли? Където ще дадат? Теория на конспирацията, разбира се. Да? Айде да!